Здравейте, приятели! Днес реших да изработя един меч от дърво Акинак. В момента работя даже по-истински от метал, но сега ще направя един от дърво. Просто го слагам, очертавам, вече съм го очертал, ще го изрезя от тази плоскост и ще видите как става елементарно. Нарочно оставих дръжката по-широка, за да мога да припя. Трябва да ги пооформим малко. Сега трябва да изкараме точен център. Сега ще трябва да намаляме от тук и от тук, за да остане ръбко в средата. Бележим на около 5 мм страни. Още една линия. Сега внимателно с диск за дърво взимам външните линии 2, без да влизам много навътре. Също нещо правя с метала, после се започва да се дълбая насам и насам. Само че с метала е много по-трудно и се изисква доста повече. Опуснах да кажа, че трябва да си бележите центъра горе-долу на дървото, за да стане равномерно. Сме го минали грубо с диска за дърво, с който на живо трябва много да внимавате. Това е доста опасен диск. Когато работите с него, трябва да сте на 100% тук и сега. И да внимавате много. След като съм минал грубата част, аз ще използвам шкурка диск и с него ще дооформя ръба средата и ще го изгладя, защото сега в момента е много грубо. Ползвайте маска, за да не дишате пред вас. Може да видите как става много по-гладко. Може направо само с този диск да работите, но ще ви отнеме много повече време за тържите.
е разликата от едната до другата страна. Просто изисква внимание и търпение. И накрая, разбира се, трябва да търкваме малко на ръка. Добре, след като сме доволни от острието, ще монтираме дръжката. Ще го намажа с C200. Не е проблем, ако нацапате с C200, когато изсъхне става прозрачно. А освен това ще го изсъхне. Сега тези първите винчета няма да останат, след като го изсъхне. И направо сега ще го направя. Ще сложа по-дълги винтове, които ще са вградени. Сега го оставяме да изсъхне. После ще видите как се запушват тези дупки и всичко ще изчезне, няма да се вижда нищо. Ще намажа цялото остре с лепило C200. Така ще видите после, когато го боядисам, самото лепило придава една лъскавост. Която, ако не е боядисано, не се получава. Сега, за да не стане на четки, ще го избърш. Дори избърсано, дървото вече пое. И ще видите как ще стане луст. Така продължаваме работа. Може да видите, след като е изсъхнало, нищо не се вижда от лепилото. Сега ще оформим дръжката. И тук ще си помогна първо с този диск, за да отнема грубото, като трябва да внимавам с болчетата само. За дърво, за да покрия дупките и болчетата. После ще ги пришкуря и да отдисваме. Просто ще намажа цялата, за да стане еднородно. И едно трикче от мен. Може просто да вземете малко вода, мокрите си пръстчето и размазвате всичко. Става още по-добре. И после ще трябва да шкурите по-малко. Добре, вече е сухо. Шкурваме. Резултата, бясно, което се получава като метал.
трябваше да бладисам три пъти и острията, защото да получа този блясък. Следва да бладисам гарда и дръжката. Мисля дръжката да направя кафява, за да имитирам дърво, а гарда да е златен. Сега последни штрихи, след като вече е изсъхнало. В крайна сметка наложи се да борисам острието 4 пъти, понеже когато борисах това, видях, че оставям отпечатъци от пръсти, явно не беше добре изсъхнало. Следствие на което го борисах отново, след което го минах с лак безцветен за метал. Сега бихте могли да го отцветите, да го нарисувате с най-различни неща. Аз смятам да го оставя така изчистен, така ми харесва. С вас беше Ник Зиг. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите лайк бутона. Ако искате да гледате още такива видеа, запишете се за канала ми. Благодаря, че гледахте до край. А ако споделите това видео, ще ме направите изключително щастлив, за да достигна до повече хора. Благодаря много!